Хвани я за ръка, завърти я в очите, погледне я и като книга прочетя, защото те са прозорец към нейната душа. Спокотя урока, не грешка. Един взема друг си отива така, устроен света. Има жени не една на милион, наведнъж в живота. Преди вярвах това, добре, че притежавам способността на феникса, който може да се възражда от пепелта. За коварността давам ти 10к, да почива в мир любовта и да живее кучката. Двамата вярвахме в девиза прави любов, не война. Какво е нужна за скандала, нищо и жена. Омръзна ми да крещя сега, просто ще замълча. И знаеш ли защо? Защото кармата си знае. Своята работа, животът никога не се извинява, но винаги намира начин да се реваншира. Един взема друг, отстъпва и си отива. Така е устроен света. Може да има желание, си се бориш до крайните решения, как да се развие цялата ситуация не са твой. Каквото и да направиш, каквото и да желаеш, то не се брой. Животът е твърде кратък, за да губиш времето си с неправилни жени. Трябва да даваме на хората повод за клюки да говорят, иначе започват да ги измислят едни към душманите, на които лични им живот е станал твърде скучен. По-добре нищо не казваш, отколкото да казваш нищо. Давам ти го просто като съвет, нищо лично. Единственият начин да промениш нещо е не да воюваш с миналото, а да градиш бъдещето. Уж всички ти пожелават всичко най-хубаво, а после ти завиждат, когато го имаш. За това, което искаш, до целта не се стига. Когато бързаш, а като не се отклоняваш и не спираш да се бориш. Не говори, действай, не казвай, показвай, не обещавай, доказвай. Три основни правила. Нека бъдат твоята пътеводна светлина, когато се намираш на кръстопътя на живота и не знаеш коя е правилната посока. Знае как се чувстваш и въпросите, които си задаваш. Вече си направил скока и не знаеш дали летиш или падаш. Нали осъзнаваш, че няма какво на кого да доказваш. Ти си добър човек и всичко най-хубаво заслужаваш. Идва момент, в който съдбата винаги награждава. Просто ще трябва да почакаш, няма какво да страдаш. И принцип